Мюлдер. Центрира на Мюлдер. Това може да е нещо опасно. Не. Валентин Илиев и след това Райс Були. Лови топката, сега пък се изпуснаха нервите и Ларсен Туре и Райс Були. Тук трябва да има червени картони между двамата. Със сигурност ще има червени картони поредни. Ларсен Туре изрита топката в ръцете на Райс Були. След това Райс Були удари футболиста на Левски с топката в главата. Сега ще видите повторението на ситуацията. Тук всичко изглежда спокойно. Райс Були лови. След това вижте реакцията на Туре. Ето, абсолютен картон. След това Райс Були пък не си издържа топките. Абсолютен картон и за Райс Були. Мисля, че това трябва да бъде червен картон. ЦСКА ще трябва да доиграе матча, според мен, с полеви футболист на вратата, защото не вярвам главния арбитър да спести това на Були, нито на Ларсен Туре. Ето ситуацията. Много нерви, много скандали в този двубой. Райс Були сваля фанелката. Апостол Попов, който вече веднъж е пазил срещу Левски, но като футболист на Ботев Пловдив сега ще трябва да пази на вратата на ЦСКА. Видяхме, че Райс Були е изгонен от игра. Не знам дали има обаче картон за Ларсен Туре. Поне доста сериозно е сблъскването на футболисти в малък периметър. Ето го втори жълт картон за Ларсен Туре и червен картон за него. ЦСКА и Левски ще завършат този двубой с по 9 души, а пък червените ще бъдат и без вратар. Разбира се, Апостол Попов ще бъде на вратата на ЦСКА, но без титулярен вратар. Изтече 5-минутното продължение. Добавено на този матч много скандали в тази среща и на трибуните, и на терена. Ще има работа и за дисциплинарната комисия, ще има работа и за съдийската комисия. Отдавна не бяхме виждали, можем да кажем, такова кърваво дерби между Левски и ЦСКА. Едва ли е щастлив в този момент Георги Кабаков, че този двубой бе поверен на него. Не можем да кажем, че Георги Кабаков е имал някакви сериозни грешки, поне на пръв поглед в този матч. Червените картони на Галчев и на Станислав Ангелов бяха абсолютно правилни. Тук мисля, че червените картони на Ларсен Туре и Райс Були също